Ден в нашия живот! Извиняваме се, че не качахме от толкова много време. Просто не се качваше. Но сега ще направим клип в нашия живот. Защото само за това се сетихме. Шегуваме се. Значи, аз ще снимам на моя телефон и той ще снима на неговия. Да. И да, ще ви покажем какво правим по цял ден. Сестра ни спи, затова решихме сега да го направим, защото както знаете, тя идва при нас и да, просто реве иска при нас. Здравейте, приятели! Както знаете, започваме и да. Чайте, само се пръскам парфюм, защото... Да. Какво правиш тук? Нищо. Просто няма нищо и да. Просто да се прави, че пръскам. Другия ми парфюм има нещо. Съжалявам, не мога да го покажа, защото да. И на другите хора има такис. Фейк такис! Не лъжи хората! Да, фейк е! Фейк! И буквално играя на всякакви игри тук. Ето. Искаш ли аз да доя? Да. И да, хора, ето тук имаме чашка. Тя също има. Ела я покажи. Ще покажа в моята част. Да, в нейната част. Ще покажа, ето, аз имам всякакви стикери на Скибли Тойлет. Сега ще пия. А между другото е студент. Беше много шумно. Чай, да, беше много шумно. Както знаете, ние си имаме компютър и лаптопи, само че сега снимаме от телефоните ни, защото компютърите ни и лаптоп. Моя лаптоп не е тук, не съм таблет. Аз имам лаптоп и не е тук. Той е на село. Да, бе, да. Не, просто... Да, моя компютър е скрит и... Да. Иначе може да си го извадя, защото аз съм си го скрил. Защото аз съм си го скрил. И никой... Няма да казвам. И... Покажи. Сега ще ви покажа какво имам. Ето, както ви показах, има там чай и чайте малко. И ето, хора, ето шишето ми, ето ми, всъщност едното ми е чашка, едното ми е шише, портмоненце, още едно портмоненце, още едно портмоне, плюшени играчки, топка, ключодържатели и парфюми, такис и един джойстик за игра. Смисъл. Да, хора. Да. Просто. Хора, моите легло. И буквално има всичко на Бентен, освен ето Зарек. Получих го за Великден от сестра ми и аз си подарих еднорога, който оставям го този зайчо. О! И си спа. И айде, хора, гледаме се екрана, както знаете. На края на видеото ще отсветя това куче. Сега ще го осветя и на края на видеото вие ще го видите. Да. Аз не съм много експерт по отсветяване, но както знаете, кака ми е много и да. Тя е експерт буквално. И да, хора, пишете долу в коментарите Меси или Роналдо. Както гледате, аз съм от Меси. Но да, хора. Хора, промених си решението и ще нарисувам едно геройче от Ninjago. И ще го видите на края на видеото. И ето, хора, гледам Ани Студио. Гледам си. Ето я моята част. Ето,
прозорец за повече светлина. А там отстрани е леглото ми. Да, сега нека ви покажа с повече подробности моето бюро. Сега ще покажа по-подробно какво има на таблета, ако се чудехте. Тапета, ето го началният екран, тук са приложенията, които използвам най-много. И да, имам след тук. Тук си имам химикалката ми и тук още няколко работи. Гледам ми какво имам. И да, в шкафовете имам гланцове, ластици, работи. Да. И след това ще ви покажем какво правим по цял ден. Страни се събуди. Това е тук поставката. Тук е шкафчето и ето тук са доста работи и ето ги моите шишета. Както може би забелязахте, имат стикери, защото бяха много грозни цветове. И имам ето тук едно ветрило, който може на 3 варианта. Това е най-силното. И да, това е накратко. Сега ще покажа аз какво правя по цял ден. Ако ми се пръска, аз ще се пръсна. Много ме рише. Два пъти да не хаби ме просто. Тук се сме като пумпа. Сега трябва малко да изсъхне. Ще дина малко, защото сме жадна. Това е водата на вкус на Девин. Не са от най-новите, защото много не ме харесва. Хора, сега си легнах и ще рисувам, защото нямам реално какво да правя. И мисля, че вали навън. Да, вали на 100%. И просто се... вижте каква кадричка. И сега просто ще си намеря нещо да рисувам от Pinterest. И сега ще покажа екранчето. Ето го екранчето и някои работи от Pinterest. И сега ще търсиме някакви работи за рисуване. Хора, рисунките, ако мислите, че не съм ги нарисувала, ето ги. Разбира се, че той я взема да вика. Ще отивам да му кажа да не вика. Трябва да си върна другарчето. Твърде късно е. Никога не е късно за приятелство. Здравейте, хора. Няма да те забравя. Просто си гледам. Алис, Аксел? Ябълка, хрускам си.